Хей, здравейте, банда, надявам се, че ги хващам в прекрасен, прекрасен петъчен ден. Днес правя това кратко видео, за да споделя 5 на брой от най-често срещаните проблеми, свързани с окачването на платформите тип Passat, Golf, а дори и в най-стария, в Golf 5 се среща това окачване. Супер, супер много... Супер много проблеми идват не от самото окачване, а от хората, които работят с него. Защо? Защото доста често тези хора не си правят труда да натрупат малко повече знания за това как работи окачването, какво точно се случва, какво трябва да правят, какво не трябва да правят с това окачване, за да няма проблеми в последствие след като са работили по въпросното окачване. Това окачване дори е причина за проблеми, свързани с кутията, когато автомобилът е оборудван с DSG скоростна кутия. Доста често са идвали кутии, които клиентите се оплакват от тях, че има удари на първа, има удари при потегляне, обявили си им някакви неща по ремонт на кутия и така нататък. Ние гледаме кутията, гледаме мехатроника на живи данни, гледаме съединителите, гледаме историята на базата на 1000 км на това как е работила кутията и виждаме, че няма абсолютно никакви проблеми с въпросната кутия. И всичко, което би се направил в бъдещ етап, ще е излишно. След това предприемаме мерки по дигането на автомобила на подемник и виждаме всъщност какъв е реалния проблем и откъде идва въпросното ритане, както го описват клиентите, при дърпване, при чукване, при потегляне. А именно от окачването. Но малко по-късно в това видео ще засегнем темата с кутиите. Първото нещо, което е първата причина и първата най-често допускана грешка, която причинява вибрации при определени километри, обикновено при 80 до 120, е така наречените... Бръщаме добрата стара камера. Така наречените тампони на носачите. Задни тампони на носачи не е нещо, което те първа виждаме, не е някаква иновация, не е нещо ново, но това, което доста често се пропуска тук, е, че тези тампони, първо, че са три вида като тампон, второ, че са три вида като алуминиева планка и доста често, когато се приравняват като алтернативи, много често просто не се оцелват. Оттам вече се изменя и цялото окачване. Има по-ниски тампони в алуминиевата планка, има по-плътни, неплътни тампони и така нататък. Различното окачване в различното купе е предвидено за различен вид тампони спрямо предния мост, с който е оборудван автомобила. От тук идват мега, мега, мега много проблеми. Следващия проблем, който идва и е свързан с тези тампони, е, че някои от сервизите, някои от колегите се изхитряват и взимат тампони само вътрешни, тампони, които някой някъде е пуснал в алтернативната мрежа и набиват само тампоните, в резултат на което отново наблюдаваме проблеми, свързани с окачването, проблеми, свързани с стабилността на автомобила. Точка номер 2 в проблемите е пропускането на малкия тампон. Доста често това, което се практикува, сменя се големия тампон, малкият тампон, поради това, че не всеки разполага с инструменти, необходими за смяната, го пропуска доста често. А от тук идват също основни проблеми, главно с тропане на самото окачване. Третия проблем, който се забелязва от колеги, след които работим ние, е, че доста често, да не кажа почти винаги, се спестяват новите крепежни елементи. Доста често се стягат укачванията с стари крепежни елементи, в следствие на което
клиента започва да се оплаква от дразнещо чукане, идващо от ходовата част. Обикновено това чукане се оказва от хлабава точка. А следващата така причина, която има за затропане от окачването, е това, че почти никой не използва сервизни програми за това да види на колко ньютона се стяга всяка една точка. Сервизни програми от типа ремонтни ръководства. Доста често това се пропуска, защото повечето колеги това, което правят, и не ги виня за това, просто това е грешен модел, който някога е копиран в миналото от някой човек, на който те много са се кефили, подражавали сам, някой ментор, някой от който са се учили да работят, някой, който е бил направил нещата, които те са искали да постигнат. Това, което се случва, е, че те масово не правят само една марка, не специализират в една марка. Те се буквално разпръскват в абсолютно всички марки, в повечето случаи това им изиграва супер, супер, супер лоша шега. Шега, която с последствие хората, които работят след тях, обикновено взимат техния клиент. Така че, ако не искаш да подаряваш клиентите на други сервизи, те съветвам да преразгледаш моделите, по които всъщност работиш. Но нека не обръщаме внимание на това нещо. Това нещо съм говорил супер, супер често, дори на лайфове, дори на живи събития. Хората, които наистина осъзнават какъв проблем имат с това нещо, те вече са предприели действия и работят. Но нека ние си преминем към нашата си тема в момента. Следващото нещо, както споменах по-рано, свързано с проблеми с приритване на DSG кутията, е ето този хубав тампон. Доста често тук се правят две грешки. Този тампон отговаря по принцип мотора да не мърда напред и назад в коша по време на движение. Тук масово грешката, която се допуска, е, че се набиват всякакви ментарски алтернативи, които абсолютно не вършат някаква полезна работа, дори напротив. Това, което наблюдаваме, е, че доста често те създават изключително и само проблеми. Второто нещо, което допускат масово като грешка, дори да спазват това тампона да е хубав и така нататък, е, че реално погледнато се използва грешен метод за набиване на тези тампони. Тези тампони са два на брой, един върху друг седят. Не трябва да се разминават. В момента, в който този тампон се размине, почва да се усуква по време на движение заедно с другия тампон, с който работят заедно. И това, което се получава, е винаги се усеща при потегляне един дискомфорт от водача. Другото нещо, което се случва, когато този тампон е прекалено мек, е винаги, когато се връща от първа на втора, от втора на първа, извинявам се, обратното, се усеща едно неприятно подрусване на самата кутия, което клиентите описват като неравномерна смяна на предавка. Доста често за това пък се определя и смяна на нашия добър стар мехатроник, който в случая не е виновен. Надявам се, че тези кратки проблеми, свързани с това окачване, са ти дали малко посока, в която да вървиш, малко посока, с която да намалиш рекламациите
които имаш предполагам на ежедневна база от това окачване, защото окачването от този тип е едно от най-честите неща, които влизат след други сервизи при нас. Едно от най-чести неща, които клиентите вече са оставили някъде пари и идват да оставят втори път пари при нас. И не случайно супер надълбоко влизаме в всички практики, които ние прилагаме към този тип окачване и споделяме какво ни изкарва с едни гърди пред буквално всички в бранша, какви инструменти използваме, какви тактики, какви стратегии, за да хващаме проблемите, които доста често, гледайки с този фенер, въпросният човек по окачването, не може да ги хване. Защо? Защото има проблеми, които се хващат само единствено по време на движение. Споделяме абсолютно всички малки, древни тактики, с които ние хващаме въпросните проблеми. Споделихме ги на миналата година на уъркшопите. Хората от групата прилагат вече тези неща. Хората от групата вече постигат резултати, хващат проблеми, които един автомобил е обикалял в сервизите и всеки му казва всичко е здраво по качването, но клиента продължава да се оплаква от дразнещо тропане обикновено. Така че ако ти си човека, който на ежедневна база работи с този вид окачвания, ако ти си човека, който държи, стопанисва, сервиз, обслужва клиентите, предлага услуга свързана с окачването, горещо ти препоръчвам да чекнеш линка по-горе, да видиш какво сме подготвили, каква цялостна програма за механици сме подготвили за идната година, въркшопи, които са двудневни, буквално много, много, много дълбоко по конкретните теми. Ще минем през верижно задвижване, ще минем през DSG, естрони скоростните кутии, ще минем през климатичните системи, ще минем през добрата стара диагностика, с която супер много хора още не могат да работят. Ще минем през супер много теми, които са базови за работа с ВАК автомобилите. Теми, които ако навлезете в тях, няма да имате проблем да се занимавате с това нещо на ежедневна база. Занимавате високо, ефективно, без клиента да се връща на вратата, да казва абе, тук оправихме това нещо, обаче еди какво си. И вие да си губите времето, отново да обръщате внимание на конкретното нещо, да разбирате по болезнения, по трънливия начин, че нещата не се правят така, да разбирате, че тампоните, например, които са ви продали в магазина, не са правилните, да разбирате, или по-лошото е да не разбирате, защото клиента е отишъл вече в друг сервиз. Благодаря за вниманието, надявам се това кратко видео е било много, много, много полезно за вас. Ако е така, споделете го с колеги, приятели, хора, които имат такива автомобили, хора, които страдат от въпросните проблеми, и до нови срещи, приятели!